Лично министърът на физическото възпитание и спорта инспектира развитието на новата многофункционална спортна зала, която се строи в София. Малка част от спортното съоръжение е завършена. Става въпрос за така наречената тренировъчна зала. Основната част на новата спортна палата все още се изгражда, като в момента се поставя стоманена покривна конструкция. Действително това, което виждаме като построено вече в България, е едно уникално съоръжение. За първи път в близките години тук се повдигат такива тежки метални конструкции от порядъка на 1500 или 2000 тона, което е уникално. Виждаме, че става с помощта на швейцарски фирми, които помагат в тази част. Виждаме, че тя е с необходимата височина за всички спортове, включително и художествена гимнастика. Имам предвид всички спортове, свързани с спортните игри и художествена гимнастика, като най-високата точка на 11 метра и 80 сантиметра. И за момента това е най-обширната и просторна зала в България, имам предвид като територия. А като места също могат да бъдат изградени още допълнителни. Стана ясно, че на този етап от строителството са въведени някои подобрения по отношение на многофункционалността на сградата. Предвидено е допълнително изграждане на модерен медицински център и фитнес зали. Според представените от Министерството на физическото възпитание и спорта данни, това няма да доведе до оскъпяване на проекта.